Здравейте. Де е моята жена? Липсва ми. Не знам. Мило? А, тук ли си? Добре. Кое дете? Кое е малкото? Малкото. Тя е при баща си. Гледат телевизия. Туалетната. Тя има ли телефон и в туалетната? Може и до обяд да изкара там. Тя така за филма е така просто за клипа. Cheers! Това студентко ли ти е? А децата са в басейна. Айде. Първата ни комуникация за долу беше почина май месец. Част на нашия работа. Знаеш какво занимавам? Аз трябваше да направя 3 бани. Оставам да монтирам 2 безени душа, които може да купим вече 2 месеца. Аз ли? Има да си взимам половината пари месец. Ко стане? Спите са. Това са 3 бани, комуникацията ни под. Даже Милен помни кога му каза, че трябва. Кой иска да слиза? А бе! Ивето снима, като правихме чин-чин. Ама е това с праско. Тези няма ли да се зажвече? С праско. А? Ай, мамо, да хапнеш. Не бе, тук трябва да ги сложиш коктейлите. Ма сега, кой на кого е? Да. Правите коктейлите и те пак не да стават бира. Представиш? Чакай, аз с фанчика и аз. Ай, но синьо ли се появи? Ай, едно синьо се появило, Да добавим още цветове, ма. Искате да ви добавя, там ще се едно. Да правиш, виж, на него се пие на човек, с някаква. Аз с лирички ще му кажа. Ма ние няма да слеземе надолу, нали? Само за абсурд. Що? Кой ще мале, аз забравих, чак да се Ти пина ли? Нищо ще взема ключите за 3 месеца. Какво ще караме? Има силник, какво ще купуваш? няма кой да слезе, той ме не Да, ма всичко е. Взела си ли? Да, аз ще мекички има тук. Да дойде ли? Няма да караме. Да дойде ли за мекиците? Какво стана? Свиел ли му стана? Не. Мисля, разлика се задачата в Америка.
Викам по-бавничко, ще ви се зависи. Добре беше. Без поддръжки, без пируети. Беше Мария веднъж. Ама не ми се ставаше някакво. Те не е толкова. Значи колко и концерти такова днес са на антични чака, ние нищо не сме. Не, трябва Няма. Ама краката вътре, де, те не са ти вътре. Веднъж да не съм най-голямата комши, навсякъде себе ще ходим. Ще топли, нали? За колко включих камерата? Аз съм с дрехите. Колко са с дрехите? Няма изсъкнеш ли ко? Нямаш други ли ко? Ще намерим дрехи, ще дам моята тениска. Валя си нали са 8-2 сме? Абе най-дърти е Велизар тука. Най-дърти е Велизар. Шорт ли ще мачиш? Джо Кокър, веднага Джо Кокър. Пускай Джо Кокър. Ами да го държа. Да, сега ми... Най-с такова се обича на панталонки не бях виждал. Ай са, Може ли... трябва изведнъж. Не, искам да се обърна, но не искам да ми заснемаш задния план. И какво ти се снимам? Екире. Ай, снимам водата, ай. Ма като си под вода искам да те фана. Ай, снимам пейзажа. Айде готово. Ай сега. Давай сега под вода. Как по време е? Вало, дай да махнем стълбата. Аз мога да изляза. Тук Как? влизането. Обаче излизането много бързо става. Нямаше двояко значение, Яни, което търсите. Трудно вика влизането, излизането лесно. И то по принцип е така. Значи само покай твоята чаша ще се въртат и вли на тези уси. Ма слагайте по едни капачета. Губи, искам шампанско и селзи. Ей сега, давай. Милен има такова нещо. Какво е? Какво е? Ля стоичка. Кой ден пиче? Там съм ти оставил крокодилче, това мама да си играеш. Не. Легни са върху крокодила. Гледай, това и гледай последно ми стана. Как е водата? А? Топла ли е? Много топло, но е бива. Не, майко, вчера беше много по-топла, бе, онзи ден. Боже, той че са... 26 е. Аз си очух, че това нещо и код да го бъзкам не дига температурата. Може и толкова да му престъпи. Що показва 42? Всяка термоколба има някаква мощност, ако е някакъв тип такова нещо, може до там да му е предела. Защото ние с големи термоколби на термите часа топли водата до 35 градуса. Голяма термоколба. Разбираш, може Да, и това да му е... може и това да му е силичката. Каквото да го правиш, то е... Да. Вие там. Ех, бях по-млад. Сега как се изчапка. Бия ми.
Не чува да се държиш се, вчера сме се срещали. Що? Защото ти чува, че познавам те всички циркаджийски изпълнения, защото за 20 години трудно ще ме изненадаш. Дойде това, какво означава така, когато е Ще ти глата кажа аз надолу? какво означава. Така, За тебе всичко е в една посока. Влиза, излиза, клади, всичко е секс. Само това, че е в главата. Това студентко ли ти е? Не обичам да ме смееш. А децата са в басейна. Айде. Първата ни комуникация за долу беше почина май месец. Аз това няма. Знаеш какво занимавам? Аз трябваше да направя 3 бани. Оставам да монтирам 2 безени душа, които могат да купим вече 2 месеца. Има да си вземам половината пари мисля. Аз с това майчета работим в няколко обекта. Какво стане? Спи ми се. Спите се. Искам да си поделя. Другия цял и се разкаже, че аз съм бил на почивка, третия не знам какво е. Абе, това са 3 бани, комуникацията ни под. Даже Милен помни кога му казах, че трябва. Мама, преобличете я, моля ви. Ами дай да свършим. Айде. Спрете малко само да преоблича. Батут. Кое? Пънчето. Ма и там ще им трябва да слагат нещо. Ти беше, ти свой това лъча си ти! Какво става, деца? Ох, игра на умно. Аз ли съм? Аз ли съм? Да. Вижте таната карта, която им го че не научи. Аз знам, че имаш. Плюс 4 ли? Плюс 4 с това има. Чай да ми манчо къде отиде. Тя говори. Вале. Вале, подай. Тези, какво да си намажа филийска? Някой ще ни помогне ли да всичко сега за мен. Ще може да слезеш, ама и двата крака. Валко, ако искаш, обърни се нататък. Да не ти главата под наклон. Обърни се нататък. Обърни се направо се обърни. Главата да ти е там. Ще можеш ли? Както и тая осима, даже Дай. тая пуста вода. Давай нагоре. Още нагоре. Айде, готов си. Ще спиш ли? Не. Да те залее ли? Да. Така добре ли е? Да. Айде. Да ви мажа фили. Да, си плава. Маяни, тук има всичко. Какво правиш? Аз ще им намажа по една филия с люченица и кашкавал. Искате ли? Да. Айде, готово, идвайте. Кей чаще. Аз съм стигнал додолу. Така. Давай на Мария. Ще палиш тук още? Айде.
Комар ли ме? Не комари, такива симо се да не идват. Кой ще бъде питал? Дребна си малко, аз ще забия. Комшията. Виж, почна да хълца. Кой? Който си избереш, ето виж колко комшия има. Кой трябва? Кой викаш ме плати? Пари Пари за за фитнес, пари за фитнес. маратонки, пари за Боряна, пари за Бушидо. А ти притим на банка? Ай, моят ми глупости. Ти притим на банка? Каква банка, бе? Я когато си към пари последните 2 месеца. 20 евро на баща не ми ги е върнал. Много тъй. Майка ти като даде пари ги помни, може... Бълши се, тогава изборя бях за пица. Ма аз ти дах още 20, не лъжиш. Дава, била тя. Къде си дава, бе, човек? Къде ли не? Постоянно давам. Аман. И какво, бе, другите гледай ги. Ангел, Стоян, Боби, Исо, другите лежат, тях нищо не направят. Е, Ти що се... А що не се сравняваш ти да работи? Що се сравняваш с Хами? Хами 3 години работи. Там зад. Хами излизаше с 1 лев на ден. Ай, не е зелен, не май. Нямат пари, защото... Ти мисля, как ти ще му го пусна на сватбата. Този запис. На голям екран. На сватбата ще му го пусна. На голям екран. Кое? Я мога, че в Сент-Тропе, ако дойдеш. На Сент-Тропе ли ще е? Къде ще е на... А, там в това в Кичука. Добре, бе, тате. В Кичука има Сент-Тропе, но заведение. Нали, Маро? Чук Париж. А, той има предвид Париж. Кичука, добре. Чук Париж си. На Сент-Тропе в Кичука. Какво брат? Пъйса, че не го виждам, пъйса. Аман. Излез му от кадър. Е, да ги взема, да не ги взема. Кое? Ай там 10 лева, да, е. Аз съм приготвил за катажиите. Той къде Две пари по вкъщи, пет от ако старите. смокачка да живи. И аз имам 10 лева в колата си. Не, 2 по 5 стоят. Малко страна ще взема колата, ще му платиш ли? Ти воза ли? Аз не съм искал, бе. Ти почивката си платиш ли? Ама аз не съм искал да идвам, бе. На сила викаш да те караш. Аз не искал да Е, идвам. това е неблагодарни в пет. Едно Аз ти море, кажа, второ да, море, Боби. планина. Тъма няма да ям. Спестиш храна за 3 човека. Че ли бе, ти едеш като мя? Е, това ти как ще спестиш храна за 3 човека? Така е. Е, съм ти виновен. Така е. Спри! Сега ме би в гърба, ще ми чупиш гръбна, къде е? Как да не е в гърба, бе? За към мен и пърди свинята. Трябва да удръш. Но пърди що? И какво ще стана, бе? Как го дадеш? Не спръна да се чекува! Бери се на Кой пърди. става правда го удръш? Познай отделя. Разбери, 12-минутен клип. Ти бай, какво сме вече, бе, аман. Това е тачи ми. Качи имаш GoPro. Ами стоят на телефоните.
Че го Къде са до снимам? кръста? Дай добре Не, не чете. И Бобина ще опре. Видите? Идват назад са точно на завоя. Тук са, може да продължиш. Можех да излезна. Чакай, стой. Да фана язовира. Не, да фана язовира. Аз дигна в шукра си. Защо трябва да цапаш колата? Това е тъпо. Това е тъпо. Тя е далече, бе. Тия сме тъпчи. Ние сме тъпчи. Аз да излизам ли да снимам? Да. А те слезнаха! Кой слезна? Велизар май слезна да вземе нещо и пак се качи вътре. Слезна и се качи. Може. Сега ще минем покрай язовира Батак и ще видим хубавият Батак. Язовира на Батак. Его шофьора. Няма. Да те моля заключиш вратите. Ти им чуш сот. А? Защото им чуш, че... Дай малко ляво, това дяк. Няма да може. Аз си казах да мини оттам. Добре, не те, пей, влезват. Снимам, бата, мокни. И това и аз го мога.
Ia să câte. Mișcu! Ce? Fala acolo la cameră, yes! Fala acolo! Va lumină presteretul! A te vedi ta. Toată neanicul. Ei, vezi că cadă-ți. Ai cresat spre. Nu știu, că s-au și scară. Vezi, te ies că tu stă spesi. Давай.
Всеки е се строи около виза. Да, всеки. Това не е много скъп. 30 000 евро иска за... Ще те продължава да снимаш ли? Да. Като гледам как да видиш камерата, Не си пресен. снимаш колко искаш. Ребята, иначе виж, той го сам с поне и 150 поне за храна. Той че излез също там по него и возиш. И то зимно време, къде да почне в хотела. И да отидете? Ако искаш и ти там да е. После бяхме в един друг, който е по-този, защото не е с места. Ами, съвсем друго. Значи много ме е доска, защото ти си цяло сега. Първото вече бяхме на избор, каквото те ти кажат. И ти предлагат една вечеря и това е. Салата основно. Основно и десерт. После да поръчаме. Ей, сега ще да поръчаме. Пиешка супичка, шкембета, така. За албума малко, така. О, и пица даже. Да. Миме, вкусна ли супата? Деди, вкусна литература? От студент, от Праскова. Борис се бори, само че не мога да се преси. Мила, как е супата? Харесва ли? Става един са гладни. Вижте го на вода. И това голяма дела. Никак мога да прецакам телефона си. С два жеста. А тук няма чиста. Не. Това гаража са. Дай, ще го. Чулен, добър ден. Добър ден. Масю, Мисио, Oui. майна. je vous plaît, messieurs. Какво правиш? Je voudrais un cadeau, Чичо monsieur. Милен снима. Vous achetez quelque chose pour moi, monsieur? Oui. Cadeau? Un sucette. Non, c'est pas ça. Сусед, знаеш коя е близалка? Какво го питаш? Искаш ли близалка? Не. Подарък ми Тя ми вика, ще ми купиш ли нещо за подарък? И аз към една близалка. Как е близалка? Как? Сусед. Съсед. Да. Сусед. А знаете ли как е на италиански? Как? Лека-лека. Лека, лека. Мила, айде лека, лека и полека. Близалка, лека-лека. Защото са Мила ближи. стана ми много топло. Лека значи ближа. Ближа. Това е директният превод. Италиански. Ближа. А, Велизаря се влече с ми е топло, като те гледам. Искам да ме топ. Батак 7 км. Почва да ми стане. Стоя гол. Никъде не се... Да пече ма. Гърба му. Преди, няма и 7 минути, аз какво казах? Тайфа. Да, въобще. Ръката да е. Колко изкача, става 20. Ай, стига вече. Тато искате в магазина да ще Сибира имаш, бе. А? Има ли ма пилечко? Ще пием пилечко. Не. Аз няма да пия. Децата за пиене имат? Знам, че са Да. Нали имам и арония такива... за разреждане. Значи вземи вода. Да не снимаш как Има две шишета вода големи, отворени. Арони имаме за разреждане. Арони не, аз ще пият арони. Не знам са там, дали си правят там, какво ги обичат да правят. А. Правите за... Ще пият сок. Не, тогава взимаш един спрайт и бира. Чули? Не, един спрайт, на тебе бира. И един студен чай най-много, защото има арония. И се пие тя. Защото не мога да запомня. Да, я ще ръщам на камерата. Всеки може да помня. Спрайт, чай и бира. Знам какво чакаш, Ани, тук дойде, ние ще тръгнем, ако си мисля, чакам тебе, жестоко се лъжеш. Записа ли ма? Няма да пиеш бира, айде като няма да ходиш. Ако пусна предния път за закуска. Няма и да. Бъде тук снимай да стеджура с мръвките, да кажат. Има там мръвка.
Макарони за дух. Как те сте така? Отидаха на Балкан, нямат ли толкова спори да се вземат нещо мръвляк? Само Какво е това? Скариди. Не, Я покажи калмарите. калмари, ето На калмарите да дам.